Здравейте на всички! Може да игнорирате звукът прахосмукачка в коридора, но не сме се събрали за друго, аз да разгледаме ето този смарт часовник. Линк за него ще има долу в описанието и тук може да видите сайта. Така, в последната седмица малко се чувствам като Unbox Therapy, защото постоянно отварям някакви работи. Обаче, както и да е, обичате ли ви анбоксинги, не обичате ли, кажете ми то в коментарите и нека направо започваме. Ако желаете си купите игри, периферия, книги и много други интересни работи, може да го направите от OZONBG с промокод GF3 за 10% намаление. Така, първото нещо, което виждаме в кутийката е самият часовник, който часовник струваше към 70 няколко лева. И между другото с промокод GOS15 имате 15% намаление до края на месеца, което ви намаля доста. Така че изгледайте до края ревюто и анбоксинга и ако ви харесва, линк ще има пак казан долу в описанието. И така, нека направо започваме. Първото нещо, което виждаме в кутийката е самия часовник. С малко ще ги сравня с моя G-Shock, видите колко големи и така. Тук си вътре имаме и малко USB, което трябва да се зареди. И User Manual, което е адски малкото. Добре, да, не е толкова малко. Кучите юзер мени. Нека направо отворим часовника да го видим. Изглежда, не е толкова голям. Той изобщо не е голям. Вижте, сравнение с моя. Сега дори ще го сложа на ръката си да ви покажа колко е голям. Така, ето го сравнение с моя. Опа, малко на викънта. Така, ето ги сравнение с моя G-Shock. В смисъл, те са почти еднакви като цяло. Доста елегантен. Това ми направи впечатление, колкото и странно звучи тая дума. И така, нека видим откъде се включва. Дали въобще има батерия в него? Надявам се да има. Отстрани има два бутона. Сега ще ви покажа. Ако иска да фокусира, да. Така. Тук има два бутона, тук има и камерка отгоре, а отстрани е USB-то. Така, тук сме вече, малко го позаредих, но... Така. Дори си има музичка, която е малко силна. Така, вече го включихме, един момент само, да си изясни. Може да видите всичко. Така. Тук вече тъчскрина ми направи впечатление, че е доста... Оф, как беше на български? Responsible. Да, пак. Не мога се да... Не, много мраза така. Случва ли се някой път десети някоя дума на английски или на български? Значи часовника си има аларма. Има даже няколко аларми. Един момент само да фокусира. Така, има календар, има и калкулатор, за всички, които решат нещо, си смятат участ по математика на теста. Така, ето го и калкулатора. След това, какво имаме? Имаме саунд рекордер, може да записваме звук. Също така имаме крачкомер, имаме си и хронометър. Имаме хронометър тук, който един момент може да спираме. Може да рестартираме. Така, какво ще имаме? Така, това е началния екран на часовника. Виждате, час пише, тук имаме... Между другото, нещо, което не казах в началото, че този часовник работи с сим-карта. И с тази сим-карта може да влизате... Ако имате интернет на сим-картата, може да си влизате в Facebook, Twitter, тук ги има. Сега ще ви покажа. Само ми дайте един момент. Да ги... А, да. Ето ви. Но, имате си браузър. Така, ето ги, имате браузър отгоре в Facebook, но също... Те вижда толкова, но като цъкнете пише но сим-карт. Трябва да введете сим-карта, за да имате интернет на нея. Но аз сега няма да вкарам сим-карта. Така, има анти-лост. Ако случайно се сгубите телефона, може да го проследите чрез часовника. Много ме дразни това, че не фокусира въобще. Така. Браузъра, сим-картата тук. В момента има етикетче отпреде,
И много работите не се виждат много, както и да има календар, пак казвам, има си кам, дори има камера. Ето сега ще демонстрирам. Нали, не от най-хубавите, но пак, ако си направя много селфи. Много е зумната камерата. Трябва пак мемори карта. Или просто може да включите чрез Bluetooth часовника към телефона ви и да синхронизирате всички данни, което ще е най-умното решение, ако си взимате. И имате телефон, съобщения, цяло всичко от един смарт часовник, което очаквате да имате. А да, забравих да кажа, че имате си галерия, която може да променяте. Ето тази картинка, ето тук. От началото може да си я променяте. Но не знам защо. А, ето го. Фак, аз го махнах. Ага, ето. Ай, сега си я като обикновен часовник. И всичко си върви нормално. Имате си настройки на час, на дата, на ден, също така на... На часова зона, на име... Оф, какво име, бе? На това. На език. Чайте, чайте, тук се опитам да го сложа. Ай, така изглежда часовника. Цъкате го отстрани. Тук ще мога да го... Жуто, тук имате две като каналчета за кишката, която може да стои плътно прибрано. Ето така. И няма на къде да мърда. Ето така изглежда часовника на ръката ми. Пак казвам, линк ще има за него долу в описанието. Няски път да ви е харесва. Ако е така, може да ставите по един лайк, ето отстрани. И ако става му е добра, смисъл, вижда се всичко. И да, хора, боля, че гледахте, няма се да ви харесва клипа. Ако е така, оставете по един лайк, абонирайте се. Скоро може да очаквате света по раз. Е, но хуят, стей кул. Look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.